Чакай, дръсни се. Most of these so-called gangsters pass. At last, a nigga rapping about busting bras, kissing bras, menage a trois, sex and expensive cars, and still leave you on the pavement. Condo base. Ладно бе. Ейко! Кой е този? Георги Колев! Пазете се! Пазете се! Пазете се! Няма. Браво! Вие ще пусте ли още един път? Май да, ма после. Добре, пазете си кърпите. Пазете си кърпите, защото ще пуснете пак да ги Давай друг, Дали ще е кънче? Не, това не е той. Май кънче е назад. Тук вече намаряш. Да, ама докато се пуска тук. Павел, как се смея? Не, просто да се аз така. Аз се чихце. Бъде още място. Ма не, ние скочихме. Там кърпа кънчо. Пари ми гърбо! Кънчо, парни ти гърбо от нас. Не. Не, корени пари. Не, гърбо пари. Следно корема гърба, главата, краката. Не, ние сме. После има други. Ние сме по-тия, нали? Беше много яко, аз не ще бъда. Аз по-добре не смак с сота. Там гърба, там. Но беше яко. Беше тупали. Аз мисля, че не се Може да вижте. Знаеш как влиза в тука? Не, това ти влиза в стати и аз правя това. Вижте това. Аз бях ли бърз? За колко време ще се пусти горе? Беше много. Беше много. Знаеш колко ме пука? Ми треми ще пука.
Много си лекичка за това. Бързо излизай. Кой пак ли спи? Не би са Иван. Мега яко. Той ли засяда? Дай се и тук последно заседнал. Ой, Иванчо! Бягай оттам, бягай! Бързо! Ой, Иванчо! Маш, ти се пускаш още един път. Да. Ваня, слагай си. Оля, бе готово, отзад сух. Къде? Виж, Иванчо, сух. Айде, слагай си кърпа. Аз бях много. Студено ли? Стига, вече много студено. Изобщо даже студено почти. Ние свикнахме си, Лянчо. Ама не е кличо. Оле, това е доста дълго. Аз се пуснах, знаеш колко дълго. Искам пак. И аз. Съжалявам. Заеха се. Събраха се група вече. Не, трябва да съберем още една. Трябва да съберете 9 човека. И аз се пуснах още една. Студено! Бързо! Ти да видиш аз как се аз се да бягай там. Ами сега ще запари. Ето пари, да. То хищ не боли, много си гучи. Александра идва. Аз като знам, бързо! Не са пари, кърпа. Не пари. Сега ще са пари от тебе. Дай сега. Аз седнах. Или Габи, или Александра. Чуваха ли ме са? Александра, защото едва идва, който няма килограми. Габи вече слезна. Габи слез. Беше толкова спъвна. Може да вземем други шкърпи, защото моите цялото мокър. Слушаме, човек. Ами, нито как има бързо. Габи бе. Ма как ще беше толкова спъвна, бе? Аз го знам коре. Кой е това? Аз си да го си гърба, ама това. Ай, 30 секунди. Имаше такова име. Да, бе, направи. Павел къв беше си. Павел беше право. Саблия! Абе, на... Добре ще го дам. Ако имам пари, ще можем да нямам да Дек, кой е това? Мама не ме вдига. Искам да видам Павел. Сега ще изкачам.